Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как да добавите и HTML карта на вашия сайт. Това е полезно поради същите причини, както и XML картата, с тази разлика, че освен за роботите, които ще обходят по-качествено и по-добре вашия сайт, тази въпросната карта на сайта в HTML вариант подпомага и по-добрата навигация на посетителите на вашия сайт. Също така, тези линкове са налични в конкретна страница на WordPress и по този начин се изграждат допълнителни връзки между отделните страници и статии на вашия сайт. Плъгинът, който препоръчвам да използвате, е WP Sitemap Page. Аз вече съм го инсталирал, затова нека да видим конкретно как да работим с него. Отиваме на Settings и избираме WP Sitemap Page. В полето за настройки виждаме, че единственото нещо, което следва да направим, след като сме инсталирали и активирали плъгина, е да копираме този шорткод в всяка една страница или публикация по наш избор. И когато съхраним тази страница или публикация, въпросният HTML sitemap ще бъде визуализиран вътре в нея. Същевременно виждаме, че имаме допълнителни shortcodes, които позволяват да покажем само определено съдържание. Примерно можем чрез този първия шорткод да предоставим само публикациите на нашия сайт. Второто е само за страниците, следващото е само за категориите, таговете, архивите, авторските страници и така нататък. Нека да видим какви настройки можем да приложим за този HTML sitemap. Можем да добавим nofollow атрибута на всички линкове, които се изграждат. Реално погледнато, няма смисъл да правите това, защото това са вътрешни линкове между отделните статии и страници на вашия сайт. Вие искате да бъдат с дефолт атрибут. Така че тази отметка ви препоръчвам да не я пипате, оставете я така празна. След което, ако искате да промените начина, по който се показват публикациите в HTML сайтмапа, можете да използвате тези параметри в съответно HTML структурата на адреса. Реално погледнато, тук трябва да въведете въпросните параметри и съответно HTML линковете ще бъдат визуализирани по същия начин, както сте определили в това поле. Тоест, може да добавите title, ето виждате title е добавен тук. Съответно, в тази част от HTML структурата ще бъде предоставена връзка към сайта, към въпросната страница на сайта. Може да добавите година, може да добавите месец, може да добавите ден, час, минута, секунда, ID на публикацията, ако искате, категорията и така нататък. Реално погледнато, тази структура, която виждате тук по подразбиране, тя е абсолютно достатъчна и може да оставите само нея. Тази отметка е важна. Реално погледнато в един от предните видеоуроци, който ви показах как да работите с категориите в WordPress, знаете, че една публикация може да бъде в няколко категории. Реално погледнато това не е много коректно от гледна точка на SEO, но в случай, че имате такива публикации, които са в повече от една категория и желаете да ги покажете няколко пъти в различните категории, тогава следва да поставите тази отметка. Въпреки това, дори и да сте направили така, че да имате повече от една публикация в отделни категории, моята препоръка е тази отметка да не бъде поставена, защото в противен случай ще създадете предпоставки за още по-голяма вероятност да се индексира дублирано съдържание. Вие не желаете това. Така, от тази част на настройките на HTML сайтмапа може да премахнете страници чрез техните ID-та, разделени с запетайки, и по този начин въпросните страници няма да бъдат включени в генерирания HTML sitemap. Също така може да премахнете custom post type-овете, в случая са премахнати страниците за архиви и страниците за автори. Може да премахнете и таговете, ако поставите тази отметка тук, и съответно можете да премахнете всяко едно съдържание, на което сте добавили парола в WordPress. Съответно, ако желаете, можете в края на въпросната страница да предоставите линк към
разширението и по този начин да подпомогнете неговото развитие. Това е вече по ваша преценка. Също така можете да направите и дарение чрез бутона Donate. На таба How to Use, реално погледнато, ви се казва какво може да копирате. Традиционният sitemap е само шорткода дава опис sitemap page. Това, което вече разгледахме тук. Надолу виждате различни други опции, които може да използвате. Ще ви оставя да ги разгледате на спокойствие. А сега нека да направим традиционното нещо. Копираме този шорткод и създаваме нова страница. Нека тази страница да бъде кръстена HTML sitemap. Може да я кръстите и на български. HTML карта на сайта, по ваша преценка. Без значение дали използвам визуалния или текстовия редактор, просто поставяме шорткода и публикуваме. Така. Въпросната страница вече е публикувана. Нека да я разгледаме. И HTML sitemap включва две страници. Въпросната страница за HTML sitemap е например на страница, която съм създал. Публикациите по категории. В категория Sample категория 1 виждате публикациите, които са в нея. Тук имаме дъщерна категория, заради това тя е включена в булетите навътре. Съответно, другата категория и така нататък. Това е вашият HTML sitemap. На един по-детайлен сайт с по-голямо съдържание, тази карта на сайта ще изглежда много по-детално. Може да разгледате HTML сайтмапа, който съм генерирал за OptiBG и ще видите как изглежда вече при наличието на множество постове и страници този сайтмап. Сега, имаме страницата, тя е публикувана, но за да бъде обходена качествено от гледна точка на роботите за целите на SEO, следва да я добавите в някоя от менютата. Реално погледнато това е важно, можете да я добавите в футър менюто, можете да я добавите в меню, което е отстрани в сайдбара, изцяло по ваша преценка. Важното е да има линк към този HTML sitemap, който да бъде достъпен по всяко едно време. Преценката как ще стане това оставям на вас. И реално погледнато с това този видеоурок приключва, приятели. Ако имате някакви въпроси, коментарите под видеоурока са на ваше разположение. Може да свържете с мен по един от начините, които са предоставени на страницата за контакти в OptiBG. И за мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви помогна. Благодаря ви и до нови срещи!